Стигнахме до втора стъпка отговорът. А, Той показва това, което искате. И това не е ваша работа да разбирате как той ще бъде постигнат. Защото Вселената ще извърши всичко това вместо вас. Ако направите проучване, ще разберете, че всеки, който е постигнал нещо, не е знаел как ще го направи. Те само са знаели, че ще го направят. Не ви трябва да знаете как ще дойде то, по какъв начин ще стигне до вас. Важното е да вярвате, че ще го постигнете. Оставете начина на друг. Третата стъпка, която е важна, е получаването. Когато чувствате отчаяние, гняв или страх, вие ще се отдалечите от получаването. Трябва да сте в хармония със себе си и желанието, което сте отпратили към Вселената. За нея малкото и голямото желание са еднакво равни. Направете опит. Нека вашето желание бъде да привличате чаша кафе. Помислете за приятел, с който не сте говорили от доста време. Тогава някой ще ви заговори за него. Този човек ще ви се обади или ще получите писмо от него или някаква вест за него. Започнете да си съставяте списък с нещата, за които сте били благодарни. Това упражнение променя мисленето ви. За каквото говорим и благодарим, това идва в живота ни. Всеки ден се сещайте за неща, на които да благодарите. Правете това всяка сутрин, всеки ден. Трябва да бъдем благодарни за това, което имаме. Друго важно нещо е визуалното репетиране. Когато визуализирате, когато една картина се разиграва в ума ви, винаги единствено се съсредоточавайте в крайния резултат. Когато правите всичко това, трябва да чувствате, че вече сте го постигнали. Тук тайната на привличането трябва да се превърне в действие. Трябва да почувствате, че наистина имате това, което желаете. Почувствайте удоволствието, щастието, че вече притежавате всичко това, без значение колко глупаво може да ви изглежда това отстрани. Всичко зависи от вас самите. Колко силно искате тази промяна. Извикайте дори, зарадвайте се на всичко това чистосърдечно. Сякаш вече сте го получили и вътрешното усещане ще стане врата, през която Вселената ще влезе, за да го реализира. Не е ваша работа да узнаете начинът, по който това ще се появи. Вселената си знае работата, не е необходимо да я се бъркаме. Тя винаги знае най-краткия, бърз начин това да се случи. Точно тук се раждат чудесата и магията. Всичко, което правите, трябва да ви носи удовлетворение и радост. Това не трябва да се превръща във ваше задължение. Вселената казва: желанието ви е закон за мен. Направете си табло на въображението и в него вписвайте нещата, които искате да постигнете. Мислете за тях, сякаш вече сте ги постигнали. Решете какво искате. Повярвайте, че можете да го имате. Повярвайте, че го заслужавате и че е възможно за вас. Затворете си очите всеки ден и си представяйте всичко, което искате да имате. Чувствайте, че вече го имате. Оттам се фокусирайте на това, за което трябва да благодарите. Радвайте му се. Една от тайните, ако имате вдъхновяваща идея, да я си доверите. Заявете това, което искате да имате. Например, аз бих искала да имам 25 000 лева за 30 дена. Трябва да можете да го повярвате. Помнете, каквото и да помислите, вие го привличате. Законът на привличането гласи, че ще получите това, върху което се фокусирате. Казвайте си, че парите идват лесно и често при вас. Помнете, богатството е състояние на ума. Всичко е в начина ви на мислене. До скоро, приятели! Ще се чуем съвсем скоро.